които всички ние понякога не можем. Сега, накрая, мили приятели, искам да поканя моя приятел и колега, който пя преди мен, Айхан. И двамата с него ще да пеем две песнички, така, без да сме ги репетирали заедно, естествено. Ние сме професионалисти хора. Обаче, ще изпеем една песен заедно с него накрая, не две, а една, за да ви поздравим от името на музикално-драматичния театър Кадрие Лятикова, град Кърджали, и да ви пожелаем много-много весели празници, да ви благодарим, че сме заедно, че ни има, да успеем заедно в целите и задачи, които сме си поставили, да благодарим на община Кърджали, на областната управа, на Съюза на инвалидите, всички, които ни подкрепят и ще ни подкрепят за бъдеще. Друго какво трябваше да кажа? Една песен от моите първи песни. Така си това. Дари малко. За горбинчите. Една от първите мои песни, от която за съжаление продължава да е много актуална. Всички брати и сестри, които са на горбе, да се завърнат по-скоро и много щастливи у дома и Кърджали да няма горбинчи, да няма нужда хората да си търсят работа някъде. Извън Кърджали. Дали така? Шумно е Кърджали, весело дома. Чашите пак блестят веселица. Мъже, приятели, идат отдалеч горбечи. Кой и песа повеч. Работата няма храз, ще се стои. Че оставяте сами, жени и не сина. Тебе пята посеги, да не чоку. Всички брати и сестри, бивши на зверски горбечи, налей кръчмарио, тежкото вино. Че гости имаш, не среди. Да не изречнаю,
след много време пак съм у дома. Накрая с моя приятел Айхан. Една скромна, но от сърце програма за всички вас. Бъдете живи и здрави, от здраве да не се отърбете. Много, много весни.